Здравейте! Това клипче отново е за 11B, но не за оптични, а не за основи на телекомуникациите, ами за физични основи на оптиката. Знаете, този предмет много прилича на физиката за 10-ти клас, затова е много хубаво да си припомняте и нещата от 10-ти клас. Общо взето, голяма част от материала, не всички, но голяма част е едно разгръщане на нещата, които сме учили в 10-ти клас по физика, по малко по-подробен начин. Можете съответно да гледате клипчетата и за 10-ти класниците, те са горе-долу по същото време. Какво трябва да преговорим на този етап? Няма да го правим сега на видеото, аз ще ви дам линкове, съответно имате и тетрадки. Знаете, по този предмет нямаме държавен изпит, но все пак не трябва да го омаловажаваме, разбира се. Какви са основните неща, които трябва да припомните? Геометричната оптика, разбира се, отражение, пречупване, пълно вътрешно отражение с всичките по-подробни приложения, за които сме говорили. Лещи, огледала, сферични огледала, оптични уреди и окото също като оптичен уред, както разглеждахме. След това интерференция, дифракция, дисперсия, тия три явления, които доста подробно разгледахме. И общо е точно много други неща, но това са най-важните, които трябва да припомните. Какво ще занимаваме днес? Ами едно допълнение, което го говорихме в училище, но все пак, понеже беше от последните часове и така нататък, да сега да го припомним наново. Именно един частен случай на интерференцията, или така наречената интерференция от тънки слоеве. Спомнете си, давам ви примери, да речем балончета, когато правите балончета, мехурчета от сапун, примерно, или на улицата, когато има разсипано масло върху локва, покритията на очилата и разни такива неща, сте забелязали, че правят едни цветни картинки. На какво се дължат тези оцветявания, подобни на дъга? Не на дисперсия, както някои си мислят, защото автоматично като видим дъга се казваме, че това е дисперсия. Не е заради това, ами е заради интерференция. Откъде се получава тази интерференция? Ами, ако имате някакъв много тънък слой, като например, знаете, маслото е хигрофобно, т.е. отблъсква водата и заради това винаги изплува отгоре върху локвата. Даже неко направя аз по-голямо, по принцип това трябва да е много тънък филм, много тънък слой, но за да бъде видимо какво се случва, неко направи по-дебело това нещо. Така, това е много тънък слой масло, което е в порядъка на микрометри. И какво се случва? Светлината, която идва, един лъч застава по този начин и се отразява. Знаете, винаги, освен отражение, има и пречупване и двете неща са на лице. Кое ще преобладава, зависи от коефициента на отражение и коефициента на пречупване. Разбира се, на къде ще се пречупат лъчите. Тоест, каква ще бъде и втората среда, нейният показател на пречупване съответно. Когато говорим и за разсейване, мисля, ние говорихме за разсейване, но там споменахме и за този специален коефициент на разсейването, който също показва къде се разпределя енергията на една светлинна вълна. Тоест, коя част от нея се разсейва, коя част от нея преминава във втората среда, коя се отразява, коя се пречупва и така нататък. Единият лъч се отразява. Другата част от лъча се пречупва, отива в долната повърхност и се отразява от долната повърхност и след това се пречупва. Това пречупване не се получи много ясно тук. След това се пречупи и отива нагоре. Ако вие гледате някъде отдалече това нещо, да речем, че ето тук е вашето око, вие можете да чрез вашата реща да съберете тези лъчи, защото те някъде далечината могат да се съберат. До тук добре, обаче виждате, че има една разлика в пътищата между двата лъча. Ето това разстояние тук надолу и нагоре е допълнително. И съответно, по време на през това разстояние, като е изминато, светлината се дефазира, т.е. има някакво изоставане. Това изоставане може да бъде такова, че след като интерферират тези два лъча, когато се съберат отново, те да бъдат или в противофаза, или да са симфаза. Т.е. да стане или конструктивна, или деструктивна интерференция.
Но пък и ги разбудих, но следващите се много добре за какво става въпрос. Всъщност, тогава може да стане така, че някои лъчи да светят силно, а други въобще да ги няма. Защо казвам някои да ги има, други да ги няма? И защото очевидно различните цветове имат различна дължина на вълната и някой ще се... За някои това ще е малко разстояние, за други голямо, т.е. дефазирането ще бъде различно за различните цветове. И то ще зависи от дебелината на този слой. Т.е. от дебелината на слоя може да се предвиди точно колко... точно каква ще бъде интерференцията, дали ще я има изобщо. И това нещо може да предизвика отцветяване върху локвата, примерно, ако говорихме за това, за това нещо, или може да бъде равномерно отцветяване, ако беше, да речем, просветляващото покритие на някои оптични уреди. Защо на локвата са различни цветове? Защото тя има различни дебелини, или по-скоро маслото, което е отгоре, има различни дебелини. Също както и мехурчетата, на места са по-тънки, на места по-дебели. Аз ви показах там едно клипче. Всъщност, колкото по-тънко става мехурчето, толкова повече се приближаваме към интерференция на лилавите цветове. И след това вече мехурчето, което е възможно най-тънко, то изведнъж става безцветно, защото интерференцията, която се получава, е само за ултравиолетови лъчи, например. Къде се използва и защо го споменаваме това нещо? Ами, всички сте чували за така речените антирефлексни очила или антирефлексни покрития върху различни оптични уреди, като бинокли, телескопи, дори и обективите на камерите, дори на вашите телефони камерите имат такова покритие. Защо се използва? Ами защото можем да накараме чрез такова хитро подбиране на дебелината на тези много тънки слоеве, може да накараме някаква част от светлината да претърпи или конструктивна, или деструктивна интерференция. Т.е. да накараме някои цветове да преминават много по-лесно във втората среда, а други пък да не преминават изобщо. Ако направим някаква хитра комбинация от много такива слоеве, можем да пропускаме не само един цвят, не само монохроматична интерференция да получаваме, и да получаваме интерференция за различни цветове, така че да може цяла ивица да преминава или съответно да бъде блокирана. Знаете, примерно, разни скиорски очила искат да се предпазиме от тези много силни отблясъци, които се получават от снега, от синята и от виолетовата светлина, искам да се предпазим. Това може да помогне по този начин. Като се сложи много хитро покритие, което да накара да имаме конструктивна интерференция за цветовете, които ни трябват, и деструктивна за тези, които не ни трябват. Даже, може би сте виждали, ето да го демонстрирам, а е един много стар бинокъл, монокъл или нещо такова. Виждате това червено покритие тук. От тази страна има нещо синкаво от предната страна. Да, когато погледнете, си казвате, а това сигурно е боя. Но когато погледнете през устройството, виждате, че всъщност това нещо е прозрачно. Поглеждате от едната и от другата страна, виждате, че е прозрачно. И да, обаче забравяйте, че когато гледате, защото това е оранжево, т.е. свети оранжево, една така не изглежда, а пък като погледнем през него, виждаме, че всъщност цветовете са някакви синкави такива, т.е. обратното на оранжево. Ами всъщност изводът е такъв, че в този далекоглед, така да го наречем, защото това е щупен бинокъл, станаме монокъл, при него червената светлина се отразява, и това не е обикновено отражение, а по-скоро е положителна конструктивна интерференция на червеното и оранжевото. Т.е. то остава отвън. А пък сините цветове преминават навътре, те имат конструктивна интерференция от вътрешната страна. С каква цел се прави това? Ами това е така реченото антирефлексно покритие. Нямаме едновременно и отражение, и пречупване. Целта е светлината да премине, да се пречупи през вещите и изцяло да премине през обектива, да влезе в окуляра на устройството. Същото нещо се прави и при очилата, които може би много често сте срещали, за да нямаме отражение, да нямаме неприятни отблясъци. Това нещо може да ни спести, това покритие може да ни спести тези отражения. Ясно е защо се прави. Хем за да влезе повече светлина в оптични уреди, ако това е телескоп, микроскоп или нещо друго. Хем за да нямаме разни неприятни отблясъци и изкривявания.
Тя по някой път дори естетически по-хубаво. От друга страна, това нещо, защо го използваме не само за да просветляваме, ами за да спираме част от светлината, ами може да има някои части от спектъра, които да ни пречат и да искаме те да имат деструктивна интерференция и да не искаме да преминават. Да, аз използвах думата между другото просветляващо, защото да, на тези покрития най-често ни се казва просветляващи покрития, защото те де-факто служат за едно по-силно приемане на светлината през оптичния уред. Тоест нямаме толкова отражение, а имаме повече преминаване, което показва по-силно светене, затова му казват просветляване. Друго нещо, което иска да изпомена за очилата и въобще оптичните уреди, знаете, всяка повърхност прозрачна, винаги има при нея и отражение. И това води до много загуби на енергия, на светлина, първо, и второ води до неприятни образи, неприятни отблясъци. Тоест, когато светлината се отразява от една така тънка повърхност, една част ще се отрази от първата повърхност, друга част от втората повърхност, а трета част може да премине в първата и след това да направи пълно вътрешно отражение вътре в самото стъкло на очилата, да речем, или на уреда, и да изгубим още от енергията, тя да отиде някъде настрани. Тоест, могат да се случат три вида отражения тук, които да намалят от енергията на светлината. И по този начин, когато сложим такива просветляващи или антирефлексни покрития, както им казват, успяваме да ползваме светлината по-ефективно и да нямаме такива неприятни отблясъци. Добре, общо взето не искам да разтягам много това клипче, аз ще ви дам повече информация да си четете вкъщи съответно и разни други клипчета да видите. Мисля по оптика клипчета да ги правим не точно по програмата урок за урок, ами да бъдат само най-допълнителните, най-важните и най-допълнителни неща, които могат да се включват в този материал. Добре, аз ще ви дам, разбира се, както ви писах, и теми за реферати, презентации, там доклади, отговори на някакви въпроси. Затова ние се разбираме по школото. Тук в YouTube, поне тази лекционна част ще ви я показвам. Останалото ние се разбираме по школото и ще бъде ясно кога, какви задачи ще имате. Добре, благодаря ви за вниманието и до скоро. Чао!